Здравейте! Всички пишат последен имейл. Аз реших да запиша последно видео. Или първо. Не знам. Или стой първо. Или 4 часа по-късно вече не знам кое е. И май вече не е толкова добра идея, но в крайна сметка ще запиша това, което искам да кажа. А какво е то? Така. Днес стоях и се чудих и се маях. Исках да измисля или да се сетя по-точно за поне един момент през последните 3 години, който ми е бил неприятен на работа. Нещо, което ме е накарало да се почувствам зле, нещо, което ме е обидило по някакъв начин, нещо лошо. И колкото и да се чуди да се мая, не мога да измисля. И точно заради това исках да ви кажа едно огромно благодаря за всички усмивки и всички щастливи моменти, през които сме имали през последните 3 години. За всички мигрирани платформи, за всичката работа заедно, за всички ERC разменеджмент, за всички колове заедно, не за домати, за всички усмивки наистина, за всичките изпити кафета, за всичките пици изядени, за всичките километри, които сме обикаляли бизнес парка, за всичките игри на тенис на маса, и всички моменти, които сме се забавлявали, за всички тимбилдинги, за всички излизанки, за това, че пяхме заедно. Може би, ако не бяхме пяли на Милица, сега нямаше да е с мене. Така че вие имате пръст това. За абсолютно всичко. От сърце ви благодаря. Значи адски много за мен. И наистина последните 3 години бяха един много щастлив момент от живота ми, който ще остане един много, много скъп спомен. И се надявам, ще останат много скъпи приятелства за цял живот за напред. Тук сигурно много хора биха ви пожелали да останете същите страхотни хора, които сте. Но аз ще ви пожелая точно обратно. Променете се, учете се, развивайте се, просто се старайте винаги да останете добрите хора, които сте и да запазите пламъка истински в сърцата си. Като казах развивайте се, искам да ви кажа, че за 3 години пътите, в които съм излязъл от комфортната си зона, са били пътите, в които съм се почувствал наистина истински значим. Затова не се страхувайте да вземате нови задачи, нови стреч асайменти. Те точно това са моментите, които ви развиват и ви отварят нови хоризонти. Като стоите на едно място и правите едно и също нещо, нищо не се променя. Нищо не се променя, ако нищо не се променя. Така че, да, не спирайте. Ако трябва да съм честен, и мен малко ме е страх от това, което предстои. Защото да излезеш от розовия балон на DXC не е много лесно. Още повече от страхотния екип на ABC и това, което сме. И аз винаги си остана част от вас по един или по друг начин. Точно за това, че защото ще ми липсвате, исках да измисля нещо, което да ни свързва за още малко време. Половин година, година, без значение. Затова си позволих да направя една Facebook група, която е отдолу в линка на YouTube видеото, в описанието всъщност. Всеки, който иска, аз съм поканил всички, може да влезе в нея. Каква е идеята на групата? Идеята е вие да ме предизвиквате, като аз нямам право да отказвам да направя нито едно предизвикателство. Мисля такъв, предизвиквайте ме с забавни неща, интересни неща, с страшни неща, с опасни неща, с неща, които мислите, че няма да направя. Аз няма да откажа на нито едно и ще гледам да го изпълня в рамките на следващата година. Обаче, всяко едно предизвикателство, което приема, аз ще предизвикам този, който ми го отправя. Затова, това е игра на предизвикателство. Мисля, че ще се получи доста забавно и ще се посмеем много с всичките
видеа, които можем да избълваме. Аз съм сигурен, че вие можете да бъдете доста креативни и няма да ми е лесно. Аз ще се постарая да ви отвръщам със същото. Мартине, внимавай. И така. Надявам се повече хора да се включат. На всички, които не искат, няма проблем. Няма никакъв проблем. Пожелавам ви да сте много, много, много здрави. Да се подкрепате, да сте все така готини. Да вървите напред, да не спирате пред нищо. И да не забравяте къде е Кушев Детайлинг. Аз няма да забравя къде е офиса и обещавам често да идвам. Обичайте се и само напред. Целувки.